Григора, трета част на Зуба. Днеска правим 12-та лига. Да, той искаше да стигне. Да. И пак игра от неговия профил. И да. Така. Така. Аз ще играя с Ирис. Аз не знам с кой играм. Аз имам малко герой. На бесика. Да, ако не сте видяли новия герой Стела, да, това е тя. Дет излезе тук що. Ние даже не знаехме, тя днеска излезе. Никс ли ще играе? Къде е гарда? Ела, че има сребърно. Има лук. Има сребърно клас, няма лук. О, златна бомба. Сега ще отива при златния да го... Ти имаш това за влизане във водата. Под вода. Къде е златния? Златния съм, че беше тук, ама го няма. Къде е златния? А, ето го златния. Не, те го убиват. Улала. Аз имам копия. Аз имам копия. Право ги такива, право ги убиваме. Така. Така. О, има скипи. И кой е това? Мило ли, как се казваш? Всички. Чакай малко да ги отрова, че аз не съм си използвал отровенето. Мило, къде само забравям името на тоя. Мико, ти Бростас ли играеш? Не трябва на Бростас да снимаме. После е рандом спина. Да, рандом спина. Аз си купих хайпера на Емс. В смисъл, не съм купил хайпера на Емс, дигнах я на 11 левел. Имам и хайпера и хайпер бъфито. Гледайте ми третата част на рандом спина, като я качим. Така, убих тоя. О, боже, защо моли? Боже, забрани над съм. Чакай, много се блъскам аз. И аз тук съм, и аз се блъскам. Аз не трябва да се блъскам. Аз се блъскам, аз. Направо, и аз се блъскам и ги. О, не. Брат, има рак 9 и всички други, които са тук. Да, всички ги троваме, направо ги... То Лари не мога да го убия, какъв е това? Убих го. Ау! О, не. То вярно, че това може да се зарежда на Ириса. Аз една го цъкам просто. Е така. Дамата прави много бавен. О, докоснах я май. Дай ми го. Давай, горе. Горе е това горе. Тая мишка се прави тук. Майко! Вау! Той ще напрегне. Добре, спечелихме. Не знам дали. Така, почнахме другата ни игра и сега се бием. Между другото има Стела в играта, да много се бием срещу нея. Не знам дали ще бием, но... Предната игра не се бихме, когато играхме. Де. Боже, тази змия ме убивала. Не. Трябва ми специално хилване. Умрях. Ти няма да ги убиеш. Отбор и убих това. Не съм. Убих скипито до място. Добре. Така. Идвам. Тук има сребърна пол. Няма хил. Това не е добре. Отваряме го. Не. Даде ми точки за Джак. Добре, това беше от нас. Чао.